Сметки, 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 сметки. Продължава кампанията ни да защитим правата си. Ако и вие сте ощетени от електроразпределителните дружества, напишете ни. Получихме писмо от господин Иван Пачеджиев от село Бойково, Пловдивска област. В края на октомври електроразпределителното дружество свалило електромерите в цялото село, за да ги изнесе пред къщите и без предупреждение оставило всички жители без ток за 4-5 дни. Ето какво пише нашият зрител. Пораженията за нас бяха големи. Всичката храна във фризера и хладилника беше развалена. Тази постъпка накърнява правата ни и граничи с безумие. Това според нас е осъдително. Като съвестни граждани бихме осигурили присъствие вкъщи, ако бяхме предупредени. Виновните трябва да бъдат наказани. Юристите съветват в такива случаи да изпращате жалби до дружеството и до Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. При масови щети обаче е подходящо да заведете колективен иск в съда. Колективният иск може да бъде предявен от няколко лица, които са увредени от някаква услуга или от някаква стока, която представлява опасност за живота и за здравето на потребителите, като се предявява пред окръжния, а за района на София пред градски съд. Няма ограничения в броя на увредените. Те могат да предявят иск както като се обединят няколко човека, така и като се обърнат за защита към организации за колективна защита, каквито са Асоциация активни потребители, Федерация на потребителите и други организации. Ние знаем, че има дори отделно специализирани обединения на гражданите за защита от отделни такива профилирани доставчици на услуги, като някои от мобилните оператори, например. Така че те могат да осъществят защита от името на увредените. И тази защита може да бъде ефективна, защото мерките по колективните искове са много по-големи, отколкото мерките по индивидуалните. Затова, защото съдът може да задължи съответния доставчик на стока или услуга да предприеме и действия, които първоначално не са били поискани, по негова преценка. Но дали потребителите ще се справят сами с завеждането на колективен иск и колко ще им струва това? Не е лесно и не препоръчвам да се тръгне към индивидуално водене без някаква квалифицирана юридическа помощ, защото процедурата е по-особена, защото когато се води такова дело, като условие за неговото разглеждане е съответния ищец, било то организация или група от увредени лица, трябва да предвиди и да осигури възстановяване на всички разноски, покриване на всички разноски по делото, и това е едно предварително условие. Това в повечето случаи спира воденето на такива искове и представлява едно сериозно препятствие по воденето на делата. Но по принцип колективните искове имат една фиксирана ниска държавна такса, като съда в случай на уважаване на претенцията осъжда ответната страна да заплати разноските съобразно на присъдените мерки. Съдебните производства не са бързи. Особеността на колективните искове е в това, че понякога съдът може да реши да определи срок, това е по процедура, срок, в който да бъдат предявени искания и от други потенциално увредени лица, което удължава допълнително срока за завеждане. Но ефектът от тези колективни искове е съвсем в друга посока. Ефектът е в регулиране на пазара и повишаване качеството на предоставените услуги в крайна сметка. И все пак примерите за успешно защитени права срещу енергийните монополисти са единични. Това е тъжна констатация, но е факт. Гражданите нямат доверие в върховенството на закона и в възможността да се преборят с едни по-силни на пръв поглед от тях противници. Това обаче не е така, защото законът за защита на потребителите, закона за енергетиката, общите условия на съответните електроразпределителни дружества предоставят достатъчно възможности и за защита, и за ответна реакция от страна на увредените, така че да могат да защитат техните си права и да поискат те да бъдат, тези услуги да бъдат предоставено на съответното на лицензията качество и точност. Преди време имаше подобен случай във Варна, когато съответното ЕРП предоставяше некачествено и с различно напрежение ток, в резултат на което бяха изгорели домакинските уреди в множество домакинства. Много хора предявиха искове, индивидуални, да, но предявиха искове и спечелиха обезщетение в различен размер.
Така че системата действа и правата на гражданите могат да бъдат защитени. Не мога да се оправя с енергото. Сметките ме заливат, а жалбите ми никой не чува. Ако и вие имате проблеми с монополистите доставчици на енергия, напишете ни. Нашите експерти ще ви отговорят.